Господин Сираков, господин Сираков, той не чува, той стар човек, глух, български хюх, я знам. Господин Сираков, чувате ли? Не ме чува. Добре, налага се да започнем, скъпи дами и господа, ми искаме да чакаме още един час и да почнем малко по-късно, но просто ми предупредиха, че дойде Валерий Симеонов и ще ни спре музиката, той вече почти не спря, може много да пусне все пак. Ние сме се приготвили специално за него, има се паре с неговите инициали, вече пише, като дойде да се седне човека, нали, не сме някакви некултурни хора. Така, добър вечер в Street Lounge в хотел Маринело. Това е Playboy Fashion Party, една закачка, една забава голяма, на която сме решили да ви представим някои от нашите криви момичета от различните сезони на конкурса Playmate. Една от тях, любима на сърцата ни, има рожден ден и накрая ще ни изненада за нея, ще подарим специално. Нора Недкова, както знаете, тия, които гледате телевизия, специално се организира да изгонят от Big Brother, за да е тук сред нас. Виждам, че Стефан от СБ е дошъл, можем да започваме вече, значи пия да има на корен. Така, ще видите звезди от последните три сезона на Playmate на годината, ще видите черепа на Наполеон, като е бил малък и други невероятни неща. Но най-вече ще видите историята, или моменти от историята на модата, такава каквато я видяха стилисти с Кенявин на Фото Бояански, помощта на Корсет ВГ, Код Бюти и Грин Профайс на Пепа Стоянов. Така, тук ще изгреят момичета от страниците на списанието, които може да се смесят на усетно с вас всички, точно като мигранти по Шан-Зелизе, да няма ги усетите и да ги разберете. И това се случи в приятната компания на шумпак шампанското Голден, на водка Белинкая, от една черничка, която е друга водка. Белинка е много хубаво, питайте, уиски Гленфидинг, страхотното вино на Виния Есмералда от Енорама. Имаме едни страхотни шоколадови яйца, не знам ли ги опитахте, от 3D шоколад. Значи за разлика от гимнастичките, нашите плейметки, даже не, го, не, да, не само, че не го миришат шоколада, ми го гледат на 3D са. И затова тази фирма се казва 3D шоколад. Така, имаме още вкусни хапки от LSC Catering, разбира се крила от Red Bull. Невероятно полезни неща, с която е пълна водата Quell, даже не мога да изразя същите, толкова много е пълна. По някое време ще видим и надявам се, ще изкусим една страхотна торта от сладкарицата Тея. Музиката, която едва чувате, може да я пуснеш малко повече, дай аз се разбирам. Е на Resident DJ-а Макси, на Бекани е Resident DJ-а. Знаете, Нора Недкова е президент, той е резидент. Това са различни неща. Едното е Big Brother, другото е с Мегами, може да после ги видите. Той, това е светата на Мегами, който пуска музиката там. А ние ще бъдем в неговите ръце тази вечер и с неговата музика. И след малко ще бъдем в краката на Ана Мария, на Брита Вълдобрева, Гергана Стаменова, първите подгласнички от тази година, Дениска Ерулай, Несрин Мисинова, актуалната ми с Playmate 2018, Женет Осипова, Ива Нягова, Петя Димитрова и разбира се, ще видите за нещо невероятно облечена звездата на последния ни брой, който ще излезе на 12 октомври, Джулиана Кани, а преди нея Михайла Тодорова, която пък е звезда на броя, който е пред вас на маска. Искам специални благодарности да кажа на Роса Томова, която организира целият този панаир тук и тази лудница тази вечер. И вече нищо не ни пречи да започваме. Ако сте готови, може леко да дигнем музиката, независимо какво се казват премиерите. И да започнем с Петя. Петя, тръгвай, мила. Тръгна представа с личността, това е стога. Аз знам, че няма да кажа, че стогата ще трябва да бъде. Но искам да ви кажа, че стогата е много, много странна трека. Особено трудно е било на време, когато не е имало красиви други пенови преглади, защото се цапа. Горе-долу токата е измислено по времето, когато гърци са открили секса. Знаете, гърци са открили секса, и първи да са карали в него жените и някои други за съпомагащи животни. Фокът. Тъй се мина дума. Това е Петия. Петия от преди два сезона забрави тъща на Петия. Тя е продукт Петър за отелно заведение. Цяло лято беше с едно по-уважал кафе от кафетините и се разсъртях, не беше по тони кръщи се, но ето е пакет, пакет стои там, чакай, стои към това стане нещо много интересно. Веднага след днес ще видим една уникална участница от последния сезон на Playmate, която представя Грозик.
тя се казва Амира и е истинска професионална футболистка. Ако не сте видели как изглежда професионална футболистка, ето така изглежда. Искам да дойдем малко по-разговора, но няма как тя обесени в готика. Готика има и сега, има и някога. Общо взето всичко, което се прави от гардероба от бърза, може да е готика. Това е стар удобник, призрак, костюма на бала ви, нещо подобно, това е той готика и то се представя от Амира. Общо взето готиката по-бавно е. Готиката изобретена е открилка точно както Павлов е открил радиото на готовките. Жена му отпратила за готовки в мъдето и той да, радио го открил. По този начин открита и готиката и Амира представа готика. Една е след нея, трябва да видим Пейта, който е от по-предишен сезон на Playmates. Изключителна супостта, пица, мога да кажа. Кво е хода ми? Секси жена. Секси жена ли? Няма такава. Сега, за Пейта е важно да кажем, че... Дай малко лекио. Собствени престолбишка, горе и сърците. И горе-долу е облечено като нещо, което е оцелвате, което стрелята за поизбор. Там е най-то ми се оцелва. Това е Винцов всъщност. Има леки навъци на пина. Барски с висока талия. Това е много. Това е много. Това е определено страшно. Това е стил чулата. Спечелиме за въпроса на Винцов. Но следва. Добре, поред мен, след парите трябва тук да се появи Резин. Ето е Резин. Това е белия ток. Хората ми дозете войни. Имате малко? Изключително интересно. Това е малко малко. Време, когато Селинджер пише своите книги, България е група войнището да стане. Не случайно не си има защото това пише неща на войнико от войнището да стане. Прави ни правото време за народни. Не се ли не се да държи, като сега господа да лоши. Да, подмини го Христо. Ела на сам да те разгледаме. Бела епоха, епохата на перите телефони. Между двете години света е било екомислено и приятно, докато се е появила Несерин и Лисина Лъщата. Несерин е подглазивка на последния приема, а да се е подглазивка, че трето хинце да стане като подглазивка, което е голям, голям направо. Веднага след нея, трябва да видим Денис, която представя пролеска Денис, който е се изумил много бавно ходи. Помага малко. Дай леко бързо. Това е Денис. И това е пролеска, те има елементи от средновековната мода, от феномен. Има курсет, който знаете да се връзва с коляно, като едната се копира с коляно, се кърса и се търпа някакъв път да работите. Това е Боби Боби и Алекс Вико. Те не очакват сериозно, защото са много добре облечени. Алекс не знам с кое, но Боби е с сакона агресор, сигурен съм. И на Даряната Парижа, нали? Казвам, виж как е това. Това е тази всичко да пирам от това. Поденете ми хрин, поденете ми хрин. Скажи какво е това. Аз ще ми има другия крак, за да мога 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 да мога. Жестока, жестока не си. И сега се задава едно рукавичко, което ми е любимо от по-миналия сезон на Трейме. Това е Ива Нягова. Директно прескачаме в хипи епоха. Толкова е хубаво да са хипи и хепи и рядко там. Най-мо, самите си микрофон. Ива. Ива, продължаваш ли се сега ли казвам? Единствената напава за първи клиент. Вие се радават от това фотограф, той пари не дава. И за някога. Има много ярко фотограф, че са ги сухи и дълг Христос. Има полито на крича на него, по-скоро да има идея. Но който е прекрушен, пръвда в ръка на поне, аз не го направя. Това вече пива. И сега една от много добри момиче, модела е Кирка, Хери Стаменова, която представя диско епоха. Помните ли диско? Едни прилича танци, кунг-фу, гоние, аба, аба е друго, аба. Тук пак е нещо, чаяк се прави.
Това е всичко епохата, както е бялото, както е ясното, което е представене от прекрасната Джейн Стамрон. Натурно Джейн участваше и в колаборацията на Дели Мейс и работата на тези вътрешки, представи се каквото с един много, много гласен. Това е добре! Наляво да си бъдоем патронаж, не знам защо, явно така трябва. Женет, вашите аплодисменти за Playmate 2018, Женет Осипова. Обърнете се, помагайте да съм. Прекрасни дами и някакъв, не са чаши един с много стил облечен, не знам какъв е стил, не е стил пън, или не е стил. Горехи горил съм и видал калбо. Дайте си вече си лицо, като полило вече като жена си. Е, това е стига. Така. В момента ще видим Михаела с един монтарият фетиш. Михаела е звездата на последния брой. Тя от Казанлък, града на розите и калашите, късен розис. Помагам да знам, да сам помагате. Не знам кой ще обича така и къде и кой е това. Приятно за теб. Михаела беше колко да ще заедно със мен откриването на Playmate 2018 и разкрие много сърца. Има и няма. Но се чели професите, колко много гледнак се ударят на друга си. И е бюджан. Избором за Михаела. Тодоро. И сега искам да им представя звездата на броя, който ще видите чак на 12 октомври. На масата на по-щастливите от вас има тизър, картия тизър за този брой. На 12 октомври в Бедрум е представянето на новия брой на Playboy с една уникална сесия за историята на модата, където ще можете да видите по смокиново листо и по много други начини, но най-вече по смокиново листо, само облечено. Джулиана Гани. Джули, изправи се там някъде. Къде се скрива? Джули е с една уникална рома на един любим мой дизайнер. Той се казва Борче Ристовски. И е доста на разумната любов на домовни македонци. Помахай малко. Борче. София Бъргара, обича и още тук звучи. Сръбски певачки, всякакви. Тази рок наистина е много потъпявата. Джули мини много бавно и много внимателно. По маршрута, за да мога да я разгледам. Това безспорно е нещо модерно, нещо възстрая на нашата презентация. Джулиана Гани, която е две курици, не една. На следващия време на Playboy, който ще може да видите на 12 октомври в Петро премиум клуб в София. Джули с роджа на Борче Рисовски. Топ раз, ако имате си да гърдите, аз съм се председател. Джули, не са нова, не са. Трябва да видите и тук. И за стънието тук, като след малко ще изкараме главната виновница да съберем тази вечер, освен госпожа Маринела. Чуй, Гани. Много визия и старите гърди, което е на и рокля на Борче Рисус. И сега, на вашето внимание, рожденичка за тази вечер. Айде, рожденичка. Една актриса, звезда от реалитета, актуалната Мис Силикон. Първата подкласничка на Мис Кейт миналата година. Ана Мария! Ана Мария, къде си била? Тръгвай! Ана Мария облечена по предобразен начин, но радва с окото. Аз и доктор не мога да определя какъв е този стил. Но го нарече на Сладо Мазло. Един мой приятел на мен и на въщеря си 20 годишна че. Но сам! Под органа кълшици и... Ела ти,
2 метра назад. И се чудиха, че аз нямам боя, няма да помогна. Няма на Мария. Как помахай малко. Добре. Дай вам кръпта. Я бе става не уготи. Нека е мен от занима. Готово. Извинявай да се свечва вас, може много бързо да наказвам от криминалата. Ана Мария не му взима кръсото и трябва с тяхна фаза и страх. И може да ни кажа. Ана Мария ме се спира преди да старци по книги, ела при нас, защото имаме и храна за теб. Освен това там всички се застрашени от инфаркт. Не стой дълго при тях. Дами и господа, вашето подиспенти и нашите прекрасни плеймейтери. Се чули Гарин и звездата на Проби 12. Към Михайлата и за Ана Мария, която има роден ден. Честит роден ден, Ана Мария. Да си жива и здрава. Ядайте тази торта там, без да се спъвате. Мога да пусите и хепи бърде и силно, силно да поснете. Всичко си има време. Happy birthday to you. Ана Мария, защо навърши 19 години? Ана, и е 10. Не малко съм я, съпяш. Айде, е това е. Happy birthday to you. Добре, правим малко снимка. Ана Мария, ела пред. Добре, пред. Добре, пред. Добре, пред. Добре, пред. Добре, пред. Добре, пред. А на 12 октомври ти очакваме на представянето на... Да, чакайте малко, елате още от другата страна. На новия брой на Playboy. Чакайте малко, сега сме хвалици. Върбето премиум клуб. Господин Сираков, закриваме говорилата. Вече сте вие, може да правите това, което обичайно правите. Елате момичета, добре. Да рутите малечени. Да сте хими и здрави да живеем в България. Елате, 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 ще спавате ми. Един момент. Такива като тебе са последните. Губя си времето с парените. Вярваха само да не бъдат. Айде ръцете горе, 1, 2, 3! Йее! Питаш как сбъргахме, сбъргах аз ти не си сбъргах, лъжите си писна ми. Можеш и можеш да ти разкажем вече. Елати всички вече, излизаме вънка на зеленото и правим хубави снимки вече. Тук е много ясно, цяло. Излизаме от вънка. Елати всички, ето там. От вънката са между вънка. Кажи ми как да подава, когато дявола е в легото ми и се прегръщаме. Съжалявам, че ти си тази, която не прави наставащите и слуга. Слизаме от бънка, трябва да се чувстваме. Айде, на басейн. Елате на басейн всички. Айде, Ана Мария. Елате си така, ма тя лучше да прави хуй си. Търсете на дъното на всяка чаша. Искам да чувам, че времето лекува. С тебе няма време спрямо. Папа,
вече отредете се всички вече на тази пенси. Някой ми, чакай, кой ми дава? Yeah.